Първо, преди да започна с прогнозата, която ще е за следващите няколко дена, нека да отбележим какво интересно метеорологично явление наблюдавахме на страната ни, конкретно на 8 януари. През страната премина много рязък студен атмосферен фронт, което донесе много силна конвекция и гръмотевични бури, което е доста нетипично за януари месец. Включително имахме и така нареченият гръмотевичен сняг. Това се получава, когато имаме много рязка температурна разлика между двете въздушни маси и когато студения въздух нахлува и избутва топлия въздух отива нагоре и се създава условия за много силна конвекция, за гръмотевици, включително, както в случая наблюдавахме, и сняг с гръмотевици. Сега тук съм отворил сайта на Weather Underground и наблюдаваме в момента как се предвижват валежите над Европа. С зелени цветове виждаме къде в момента вали дъжд, а с сините цветове виждаме валежът от сняг. Тук виждаме също така с розови цветове къде валежът е смесен от дъжд и от сняг, като също така на места превалява и леден дъжд. Именно това ще е най-опасното явление, което ни очаква в следващите няколко дена, но преди да стигнем до него, нека да ви покажа този циклон, който в момента се върти тук над Северна Европа. Това е циклона Горети, който в предните 24 часа донесе много силни пориви на вятъра, конкретно по северното крайбрежие на Франция и южното крайбрежие на Англия. Имахме пориви на вятъра от над 150 км в час локално, а дори имаше и съобщения за пориви на вятъра на над 200 км в час. Има доста сериозни щети, които са свързани с този циклон. Сега нека първо да начертая центъра на циклона, за да може по-добре и по-лесно да се ориентирате. Центъра на циклона е ето тук и виждаме как облачността и валежите се завъртат около центъра на циклона, обратно на часовниковата стрелка. Ето това може да го видим много ясно на тази карта. Сега, нека да ви покажа конкретно колко силни бяха поровите, свързани с този циклон. Отиваме на сайта на Време и радар и виждаме към 20 часа на 8 януари колко силни са поровите конкретно по южното крайбрежие на Великобритания и северното крайбрежие на Франция. Тук има доста сериозни щети. Виждаме тук 140 км в час, но както казах, локално бяха и повече. Добрата новина е, че в следващите часове този циклон като цяло ще отслабва и ще се разпада, така че няма да има много повече сериозни щети, свързани с него. Сега да преминем конкретно над времето за България в следващите няколко дена. Сега спирам анимацията конкретно на последната стъпка и гледаме към момента, в който снимам видеото, което е към 9 часа вечерта на 9 януари и забелязваме, че имаме валежи на северо-западна България, като тези валежи са смесени, имаме валежи от дъжд, имаме валежи и от сняг, като локално също така превалява и леден дъжд, което естествено е голям риск, защото създава условия за заледяване и за поледици и като цяло тези условия за поледици ще продължат и утре, защото предстои да премине средиземноморски циклон през страната ни. И сега нека да погледнем какви валежи може да очакваме свързани с този средиземноморски циклон. Отивам отново на сайта на Време и радар БГ и ще избера карта, която ще ни покаже прогнозираните валежи за следващите часове. Виждаме, че към полунощ ще има валежи, които ще са в района на София, като тук ще превалява дъжд и леден дъжд. Като защо се получават тези валежи от дъжд? Защото в момента преминава топъл атмосферен фронт, температурата в по-високите слоеве на атмосферата се затопля, докато при Земя все още е студено, което означава, че валежа пада под формата на дъжд, но когато стигне по-ниските слоеве от атмосферата, започва да се вледенява при Земя, защото е доста по-студено и когато този дъжд падне върху някаква повърхност, много бързо замръзва и има риск от заледяване доста сериозен, така че това трябва да се има предвид. Сега, нека да разгледаме какво ще се случи в световните часове на събота. Циклона постепенно ще ни приближава и валежите вече в световните часове ще започват да се предвижват и на изток. И както може да видим, тук към 8 часа вечерта вече почти на цяла северна България ще завали, като единствено над крайните източни райони виждаме, че все още валежите са от дъжд, но дори и там ще започнат да преминават в сняг, защото от север ще се спуска доста по-студен въздух. Сега нека да го очертая, за да може да се вижда по-добре. Ето как ще се спуска студения въздух от север и той ще носи рязко застудяване в северна България първо и там навсякъде валежите ще преминат в сняг до края на деня в събота. Като в североизточна България очаквам да се акумулира най-много сняг, като там очаквам от 10 до около 20 см снежна покривка. Сега ще очертая зоната, в която може да очакваме най-сериозни валежи. Ето тук е зоната, в която очаквам да се акумулира най-голяма снежна покривка, свързана с този циклон.
Именно тук очаквам от 10 до 20 см, като също така в Северна България ще се натрупа от 5 до 10 см като цяло. По-малко снеговалеж ще има в Южна България, както може да видим тук на картата, почти никакви валежи няма в Саута. Единствено над Югоизточна България ще превалява особено, това ще бъде дъжд все още в Саута. Сега нека да отидем в неделя да видим какво се случва в неделя. В неделя вече циклона ще се измества на североизток. И все още ще превалява слаб сняг, но като цяло вече валежите ще отслабват и постепенно ще спират. Но също така температурите ще останат доста ниски и в неделя, включително и в понеделник. Сега нека да видим какви максимални температури ни очакват в неделя. Максималните температури в неделя, както виждаме с сините цветове, ще бъдат отрицателни почти навсякъде, като единствено в Горнотракийската низина виждаме малко по-високи температури, малко над нулата от 1 до 4 градуса, като подобни температури ни очакват включително и в понеделник. Сега отиваме конкретно на понеделник. И виждаме, че отново максималните температури над страната ще бъдат отрицателни. Ето може да видим в София примерно минус 5 градуса, Велико Търново минус 3, Варна 0, Пловдив 1 градус. Това е което се очаква за следващите няколко дена. В последствие, след понеделник, постепенно ще започва да се повишават температурите. Вече в сряда ще се усети по-сериозното затопляне. А в последствие, като цяло, идеята на моделите е, че ще продължи да се затопли и няма да има много сериозни съществени валежи, поне до около 19-20 януари. Това са тенденциите за момента. А сега последно отивам конкретно на моят сайт Meteomaps.bg. В случая съм пуснал моделът Icon на малко по-ниска резолюция от 3 км, но се надявам в следващата седмица вече да имам необходимите ресурси, така че да мога да пускам за България на 2 км резолюция, дори до примерно от 2 до 4 дена напред. Но за момента за това видео съм го пуснал с малко по-ниска резолюция. Все пак да видим какво ни очаква по този циклон. Чисто ориентировъчно да видим къде ще има повече валежи, както може ясно да видим, над Северна България ще се акумулират по-сериозни валежи, докато над Южна България по този циклон валежите ще бъдат много по-минимални. Като най-много виждаме, че ще вали по планините от Западна България. Отиваме на картата с снежната покривка и виждаме, че за следващите 70 часа основно ще вали над Северна България, докато над Южна България ще остане почти без никакви снеговалежи, с изключение на планините от Западна България, като малко сняг от няколко сантиметра могат да паднат късно в неделя и рано сутринта в понеделник, дори и над Югоизточна България. Това са изгледите за времето в България в следващите няколко дена. Надявам се, че видеото ви е било интересно и полезно и до следващия път.